Народната изпълнителка Теди Еротеева представи новата си песен съвместно с виртуозния цигуар Свет Радославов, която носи името за него. Двамата обединиха таланта си, за да вдъхнат нов живот на пиринската народна песен «Залюбих си едно либе». Тяхната интерпретация комбинира по страхотен начин цигулка и фолклор. Песента възпява любовта към либето и неговата красота – очите му. Маслинови, снагата, тополова. Представям ви Теди Еротеева. Добър вечер, Теди. Здравей, добър вечер. Добър вечер и на зрителите. Благодаря, благодаря, че възпя мен. Така, цитирам. Добре. Очите му маслинови. Да. Снагата му... Тополова. Не, но тополова. Да, бе, по-скоро зависи. Райграс. Поносима. Та, височина съм като кипарис. Да. А, кипарис не си. Райграс най-точно. Райграс съм. Да. Окусен. Кой възпя, я кажи. Явно не съм аз. Ми... Не си ти. Да, това го разбрахме заради височината. Какво е? Не, не е в теб проблема. А, не. Не е в теб проблема. Гледно е, ама... Кой е, не, кажи кой е. Ами, на първо време това е една песен, която е много моя любима. Но няма да крия, че вдъхновение беше и моя приятел, човека до мен. Който е... Който има снага, да, има снага, тополова. Тополова. Висок, строен. Абе, страшен клюкар. Строен. Не е клюкар, просто много ме фаща яд. Някакви хубави готини жени си фащат някакви сполини, а ние джуджетата нас кучета ни яли. Не, не. А, не, не. А вие джуджетата с три деца и вие съпруга. Вие джуджетата с три деца. Просто... Че и песен няма за джуджета. Няма. А, може и да има всъщност, не знам. Има, може би сега. Да има Снежанка и самите джуджета, може да има някаква песен. Да, само извинявай да попитам, Бенджи, къде изтяга? Вижте, тук сме като в хам. Свободна програма. Да, влизат, излизат, хората си вържат, имат и друга работа. Аз се занимават само с шоуто. Да. Та, разкажи ми. Прете го, престани да ни излагаш. Може да го отиграеш. Какво да отигравам, бе? Да отигравам някой, който го няма зад пианото ли да отигравам? Просто ми направи впечатление. Добре, разкажи ми историята на тази песен. Тази разбрахме, песен... че от миналото много ти е харесало. Така, си, от пиринския край. И аз да. Още от дете, между другото, още от дете съм искала да я посвета на някой. Аз я знаех тази песен, исках да я изпея на някой. Но никой не беше достоен така в моите очи да я изпея за някой. Любиме ти, как се казва? Е, сега вече ли сте много прекляваш. За да го кажа, приятелю, трябва да почерпиш. Еми да. Така кажи само, без да. Добре, добре. Еха... Ще го държа в тайна, за да не, за да не ни го откраднат. Ей, това е любовта. Така, да. И дойде момента, в който... Любовта окрилява. И дойде да. Момента, аз винаги съм казвала най-голямата ми любов, това е фолклора, това е музиката. И като се запознах с него и някак си той почна да се прокрадва в сърцето ми, леко да измества любовта, но сме се разбрали с него, да, че така фолклора и той ще са заедно и ще си поделят сърцето ми. Ще върват ръка за ръка. Ще върват ръка за ръка. Той всъщност много ме подкрепя и самата песен, когато реших да я правя, реших да я в по-съвремен вариант, беше един от хората, които ми казваше не се отказвай, давай прави, защото аз съм правил до сега само автентичен фолклор. Автентично звучене, нищо съвременно и модерно. И бях леко притеснена, но той... Как ще е звучи или как ще се как възприема от публиката? Приемат хората, да, защото аз няма да крия, че много ми харесва, тя е страхотна, получи се просто прекрасно за моите уши, но най-много на сърце на мен ми е автентичното звучене с... Дори така, аз се шегувам, харесва ми като на събор да си отида, да си засвират музикантите. На мен това ми е в сърцето. И се притеснявах малко как хората ще приемат. А сега това е оригиналното заглавие ли за него? Не, песента е «Залюбих си едно либе», но тъй като ние малко я попроменихме със Свет, добавихме да се повтаря това за него и решихме да е така нещо по-запомнящо се. Само да кажем, да, кажи сега кой е, ето аранжимент, интерпретация, Свет Радославов, Свет, цигулка, пак Свет Радославов. Да, всъщност Свет е цигулар. А, що? Цигулка? Решихте да вкарате в фолклора. Ами, Свет е с това популярен, всъщност с неговата той цигулка. Той е цигулар. Не, ясно, ама по-скоро фолклора гадулка. Не знам, сега съм малко некомпетентен. Ами, защото е по-интересен аранжимент, според мен. Това да, е било целта. Тя даже в началото на разговора ти каза. Исках нещо... казвам, аз си мислих за други. Ти не слушаш гости, не, аз да. Си мислих за джуджет. Ма стих, не трябва да имаме комплекси. Не, виж, аз винаги съм имала комплекс, че съм дебела цял живот. Виж сега, аз отслабнах сега повече от 27 кг.
но винаги съм била пълна. Добре. И винаги съм имала такъв комплекс. Така? Да, и в училище са ми се подигравали за това. Но човек има много повече качества от това дали е висок, дебел, или пък трябва да се измерват в това дали си умен, дали си добър човек, а не висок, слаб. И трябва да обичаш себе си, да го внушаваш на другите. Аз ще ти кажа нещо. Бе, много красиво говори. Да. Еми, по-често ще ме каниш. Ми ще кана я. Сега ще ти разкажа нещо. Да, разкажи ми. Аз съм имала и приятели. Ама слушай, моя приятел... Слушай ме. Моя приятел е строен и висок. Така. Разбрахме да си го заплюя като бабите пупо, да не са му уроки. Но аз съм имала до себе си партньор, който не е бил висок. И това не ми е пречило да съм с него. Така, както виждаш, вече не е с теб. Други качества, Само да подчертая. Да, но други качества го отделиха от мен. Просто. Каквото идея, вече не е с теб. Със сигурност не е височината причината, но... не знам. Трябва... Може би си видяла в него Кръли Марко? В кого? Престани да се заяждаш. В новия приятел. Така, виждам голямо вдъхновение и... Любов, но чакай, че много изместихме темата вече към... Нещо темата е за него. И аз исках да разбера за него. Разбрахме кой е. Дай сега за песента. За зрителя, да, за слушателя, за него. О, Боже! Това ли е била... Извинявай, не трябваше да навлизам толкова лично. Ами, що не кажеш, че е за зрителя? Опитах се в началото, но ти си така към пикантното. Не, ти си типичен. Ти си типичен български журналист. Типичен журналист. Да. Яви ме кучетата мене. Ама, добре. Как започна? Какъв беше процесът на песента? Айде. И къде е сниман клипа? Първо ще ти разкажа малко за самия аранжимент, който направи Свет Радославов. Той изцяло измени звученето на песента и го направи много съвременно. Той живее и твори в Америка предимно и има това западно влияние с съвременните неща. Интересно е съчетанието между цигулка и фолклор, както одеве спомена. До сега не знам дали някой е правил нещо такова. Да, затова се зачудих. И цигулка и фолклор. Но вие всъщност... като наскочихте и двете. Така, после? Да. Цигулката е много красив инструмент като цяло, лично за мен. Но всички сме свикнали повече да слушаме в по-класическо звучене или пък в съвсем съвременните песни. Но защо не и фулкор? В фулкора виж колко хубаво звучи. Така е, факт е. И интересно. А я ми кажи за видеото, защото гледам, че с времето напредваме. Къде е снимано? Видеото, къде беше процеса? Видеото е снимано в Пиринския край, откъдето всъщност е и първоизточника на песента, откъдето произлиза. Показвам красотата на Мелник, на Мелнишките, Роженските пирамиди. Снимано е близо край Роженския манастир. След това се качихме високо над Сандански, в местността Попи на Лъка, където е и този водопад, с който завършва клипа. Много е красиво цялото място, на което снимах. Аз съм много благодарна на екипа на Павел Хаджиев, с когото направихме целия клип. Те така измислиха локациите. Има малка игра, в Мелник снимахме. Аз сменям няколко визи. Има една така заиграване с сюжета, нещо да е по-интересно. Лично на мен ми харесва и светлината, в която се видях, но най-важен е зрителя, когато го чуя. Защо така подхождаш винаги с някакво съмнение? В началото ще върна пък аз на разговора. Имало е съмнение как ще звучи модерното в фолклора. Има сега съмнение за цветовите нюанси, въобще как ще изглежда. Знаеш ли защо? Защото аз съм... умен човек бе, винаги се съмняват умните, не знаеш? Добре, благодаря ти за тази квалификация. Да, по принцип смятам, че не може да си винаги на 100% сигурен. Това е невероятно, ти си номер едно, страхотен си. Да, старай се да бъдеш страхотен, но едно съмнение винаги трябва да има и едно притеснение, един страх, за да можеш да се стараеш и да даваш повече от себе си, за да наистина да бъдеш страхотен. И все пак това е нещо ново. Аз стъпвам в напълно нови води. Няма как да не се съмнявам, да не се чуя. Харесаха ли ти новите води? Харесаха ми новите води. Пак ще поплувам там. Добре, ето изпревариме. Тоест, значи Теди Еротеева вече за в бъдеще ще прави песни фолклорни с модерно звучене. Не само това. Така не. Заедно с автентичния фолклор. Аз съм почти готова с моят третия албум, който е с автентични песни. О, кога? Да го очакваме? Скоро. Обещавам да дойда първо при теб да ти го представя. Моля те. Добре. Виж и хората. Ама с автентичен фолклор или ще има и модерно? За сега идеята е автентичен фолклор, като аз записах доста песни от Егейска Македония. Това е Северна Гърция. За да моя род, част от рода ми идва оттам. И има много красиви, да. И има много красиви песни оттам. Люта Македонка? Люта Македонка. Със щипка гръцко. И темперамент на шопкиня. Защото пък майка ми си е кореняк шопкиня. Тя си е родена в София. Тя е 100% шопкиня.
като каза майки, само да ви покажа нещо, дами и господа. Може ли само да отметнеш косата? Тази жар птица, нали така? Жар птица е това. Да, феникс. Има го на завесите в Народния театър. Инкрустирано. Много е красиво. Благодаря. Нали така? От твоята майка и... От майка ми и баща ми, да. От тях. Аз имам много силна връзка с моето семейство и съм много щастлива за което, защото... Браво, хубав пример даваш за подрастващите. Да вярват на своите родители. Да, трябва да... Но аз имам и страхотни родители. Няма да го крият. Те винаги са ме подкрепяли. Даже ако се замисля назад в миналото, какви лудости съм правила и те са ме подкрепяли, са били зад мене, може би заради това сме си създали тази добра, тясна връзка. Браво. Благодаря ти. Продължавай да създаваш и тясна връзка с българския фолклор, защото го правиш по най-прекрасния начин. Дами и господа, Теди Еротева ми беше на гости. Успех ти пожелавам. Благодаря. Успехи на теб и се радвам, че се видяхме.